Здравейте! Започва граждански контрол. Аз съм Ангел Славчев. Предаването ми днес за пореден път е вдъхновено от сигналите до нашата редакция, свързани с банковия произвол. Днес отново темата ни е свързана с проблемите на длъжниците, поведението на банките към тях. Репортажът ни днес е от Сливен. Нека да го видим, а след това ще го коментирам и в студиото. Какво е да си длъжник? Вероятно всеки човек поне веднъж в живота си е дължал пари на държавата, на банка или на друга институция. При немалка част от длъжниците се стига и до запор на банковата сметка. Има обаче някои специфични категории пари и имущество, на които нито банките, нито дори държавата могат да сложат ръка. Те са посочени в член 213 от Данъчно-осигурителния процесуален кодекс. Според алинея 2 от него, на конфискация не подлежат социалните помощи, включително тези за безработица, както и социалните помощи, предоставени от държавния или общинския бюджет, в това число и детските надбавки. На практика обаче, тази част от закона често не се спазва. Поредният пример за това е Даниела Божева от Сливен. Парадоксалното е, че запор на социалните помощи и детските надбавки на Даниела налага не друг, а банката – институцията, която всъщност знае откъде са парите в запорираната банкова сметка и която би трябвало да познава закона. В началото на август служителка ми се обади. Просто да ме предупреди. Но буквално човешка гледна точка. Да знам, че има запор на сметката ми. Какви пари имаше вътре в банковата сметка? В началото само детските ми. По тая сметка единствено преминават детски и помощи от социални грижи. Единствените помощи, които съм получавала от социални грижи, това е целевата помощ с дърва. Кой поиска запор на сметката ви? НАП. Съдена съм за обида от държавата. Значи работех като военнослужаща и стана така, че обидих мой пряк началник. И ме съди военен съд. Първо беше наказателно дело, после мина в... И всъщност присъдата ми е от наказателно дело в административно. Колко пари дължите? По документи 1100 лева, но те се натрупат лихви. Какво направихте след като от банката ви уведомиха, че сметката ви е запорирана? Отидах при директора на банката, срещнахме се. Той ми каза набързичко, минали и сега ще проверя. Дори присне това писмо, което е запорното писмо. От НАП и после ми каза, да се свържа с вас. Директорът на въпросната банка обаче така и не се свързва с Даниела, за да й обясни защо е запорирана нейната банкова сметка. А именно банката е институцията, която има информация откъде идват парите в сметката. Това е институцията, която трябва да се съобрази, че социалните помощи не подлежат на конфискация и за това да не налага запор на тези средства. Даниела решава да отиде до социално подпомагане град Сливен и да вземе уверение, че парите по банковата сметка са от изплатени детски надбавки и целева помощ за отопление. Уверението, заедно с молба за вдигане на запора, Даниела носи на служителката на Националната агенция по приходите, изготвила запорното писмо. Молбата обаче така и не е входирана официално. В НАП говорих с госпожа Александрова, която писмото тя е изготвила. И тя ми каза, че това е абсолютно незаконно. Дори думите бяха, може да ги осъдиш. Запора на Даниела Божева не е вдигнат, тъй като при нас няма постъпила молба за по какви причини трябва да бъде вдигнат този запор. Няма такова постъпило искане до ден днешен, до момента. А защо е наложен запора? Запора е наложен от публичния изпълнител, защото има две образувани изпълнителни дела от взискатели. И е наложен запор до банките, като в наложения запор е цитиран на член 213 алинея 1 и 2 от ДОПК, където е упоменато изрично, кои суми са несеквестируеми и не подлежат на запориране. Бихте ли бил по-конкретен? Кои суми не могат да бъдат запорирани? Не могат да бъдат запорирани от социални помощи, детски и изрично упоменато в ДОПК.
Така че в случая от вас разбирам, той публичният изпълнител не би могъл да знае сумите, които банката е удържала от лицето и е превела на публичния изпълнител, от какво са. И публичният изпълнител, получавайки сумата, разпределя получените суми по взискатели. Тоест, те вече са разпределени, са отчислени по съответните взискатели. Така че публичният изпълнител си е свършил работата и изрично е писал запор до съответната банка или съответните банки, в което изрично е упоменато член 213 от ДОПК. Така че просто ние сме се свършили работата както трябва. Добре, но тогава къде се къса нишката? Имаме запор към банките, има кои суми не бива да бъдат запорирани, обаче в крайна сметка те са запорирани, преведени на вас и изпратени на взискателя. Ами нишката се къса в съответната банка, която не е, тя знае какъв е произхода на парите и би трябвало да се съобрази с нашия запор. Върху какво се налага запора? Не върху тотално върху всичко, а с изключение на ериси, кои получени преводи. Така че там са проблемите, там е проблемната връзка. Какво може да направи сега госпожа Божева, за да си получи парите? Еми, в момента не виждам нищо друго, освен тя да се обърне към тази обслужваща банка с съответното описание на събитията, че сумите от помощите неправилно са удържани и са преведени в НАП и съответно разпределени по взискатели. Централата на тази банка да ни уведоми за създалата се ситуация и след като ние бъдем уведомени, съответно ще поискаме от взискателите евентуално да върнат сумите тук при нас и НАП да ги върне на съответната банка. Тъй като те сумите не са при нас, те са разпределени по взискатели. Въпреки всичко, запорът на сметката на Даниела Божева все още не е вдигнат. Това означава, че ако и днес там има превод на детски надбавки, банката отново ще ги прати на Националната агенция за приходите. Значи фактически парите, които са ми изпратени на мен за дърва и детските ми, са взети от банката и са изпратени на НАП. Как си обяснявате това, че реално служителите в банката имат достъп до вашата сметка и знаят какви пари има там и въпреки това осъществяват запора от НАП? Ами значи това е или незапознаване с законите, или въобще те получават такива писма и просто си ги зафърлят, или не спазване на законите. Най-вероятно, след като получиш едно такова писмо, където е описано членове и всичко, то е по закон. Или не си погледнал писмото, или просто си правиш своя воля. Няма, според мен, всяка една банка, която е описана тук отзаде, е получила такова писмо. Аз искам наистина централен клон, нали, които са началници, централен клон на град София, който, нали, който ние сме клон Сливен, просто да вземат отношение за отношението на този директор. За невежеството му, за неспазване на законите и най-вече за, съжалявам, че ще бъда малко груба, просташкото му отношение към хората. Толкова наистина показва едно пренебрежение към хората. Това искам да го питам. Той ли ще ми купи дървата? Не, че е длъжен. Директорът на банката отказа да разговаря с екипа ни. За всички е ясно, че той няма да купи дървата на семейството за зимата. Дали Даниела обаче ще успее да направи това сама? Отскоро работя. Заплатата ми не е много. 310 лева е по договор. Може ли да си закупите дърва за зимния сезон? Абсурд. Просто казвам абсурд, защото все пак имам дъщеря, всички консумативи, храна, тя е, нали, нормално е тинейджър на 17 години. Като сложи 310 лева по договор, ми като се сложат удръжките, какво става? Пък камо ли да закупя дърва? То е просто в момента немислимо. Докато проблемът бъде решен, Даниела и нейната дъщеря най-вероятно ще посрещнат зимата без отопление. Ще понесе ли някой отговорност за това? Предстои да видим. Ви
Вие гледате предаването Граждански контрол. В студиото ни днес е Малина Несторова, координатор на Гражданско сдружение днес в Пловдив. По-късно тук ще видите и София Танева и Пламен Шаралиев, потърпевши от банковия произвол в България. Видяхме в репортажа поредния случай, в който банка е наложила запор на детски надбавки и помощи за отопление. Пари, които по закон трябва да отидат само единствено в ръцете на този, на когото държавата ги отпуснала. За мен това е наистина банков произвол. Госпожо Несторова, вие сте представител на организация, която защитава потребителите. Има ли други подобни сигнали при вас? За съжаление, това не е единственият сигнал, в който се нарушават правата на хората по отношение на посягане на несеквестируеми плащания, несеквестируеми доходи, несеквестируеми имоти и така нататък. Значи, имайки предвид всичките тези жалби на граждани до нашите приемни, едно от предложенията, които сме направили заедно с неправителствената друга организация Центъра за човешки права, чийто председател е адвокат Михайлов и адвокат Десислава Филипова. Едно от нещата е тези средства от такива постъпления да бъдат в различни сметки на хората. От техните банкови сметки, които са. Защото нито един частен съдебен изпълнител или пък държавен не си правят труда да проверят. Те запорират наред всичките банкови сметки. Всичко запорират. Звучи чудесно. Аз имам само едно условие. Да не взимат такси върху тези сметки. Защото ако те накара да имаш няколко сметки, и той ще почне сега за сметката за социалните помощи, ти взимат 5 лева на месец такса за обслужване на тази сметка, а ти взимаш 35 лева детски, пак... По този начин виждаме единствено да защитиме хората. Да, разбирам. Но... Значи, отделно, че биха могли да не вземат такси за обслужване. Там могат да постъпват пенсиите, там могат да постъпват детските, там могат да постъпват, нали, определени пера от бюджета на хората и социалните подпомагане. Абсолютно. Което не би трябвало да се смесва с други банкови сметки. Защото дори на хора, които са им блокирали семейства банкови сметки, те нямат такива помощи социални, но имат детски надбавки, които така също отиват в ръцете на частните съдебни изпълнители, на взискателите. Такива случаи има страшно много. И аз затова казах, че това за мен е произвол на банките, защото... Доста пъти ние обвиняваме и частни съдебни изпълнители, но те пускат едно нареждане и банката го изпълнява. Но явно изпълнява не както трябва. Имаме много особени отношения. Не ги обвинявам частни съдебни изпълнители. Това е друга тема. Темата ни днес отново са банките. Те ще бъдат на фокус и в следващите дни. Между другото, не знам как са при вас, във вашите приемни. Нас буквално ни заливат с случаи, с проблеми на хора от цялата страна с банките. Кредити, частни съдебни изпълнители, колекторски фирми. Просто ни заливат пощата, обаждат се по телефона хората. Не знам как е при вас, как седи тази ситуация. Аз ще изкоментирам приемната в Пловдив. Защото там и най-пряко наблюдение. Но централата се води много строг отчет във всички приемни в страната. А такива имаме във всички големи областни градове. И колко дела са заведени, какви хора посещават приемните. Значи, гражданско движение днес, в своята история, създадено от 2009 година, общество на пострадалите от монополите. Тогава обаче борбата на гражданско движение днес беше срещу ЕРП-тата, топофикациите, ВИК и мобилните оператори. Процесна работа, не случайно казах от 2009 до сега, просто хората, които идват в приемните, от само себе си налагат да разширяваме обхвата на монополите. Те просто никнат като гъби. Така е банковия сектор, особено картелен. Не на последно място, нали, аз за това ги градирам нещата, сега вече при нас има лавина от случаи пострадали от банкови институции, от банките и от нефинансовите банкови институции. Причината е следната. Некоректно отношение от страна на банките. Произвол от страна на банките, произвол и от страна на частните съдебни изпълнители включително.
Така. Защото не се спазват основни нормативни наредби, не се спазва европейско законодателство. Дори и все още, като гледам по телевизията рекламите, които текат непрекъснато от банките и от нефинансовите банкови институции, това е абсолютно подвеждаща информация. Толкова лесно можеш да теглиш кредит, че докато си изпиеш кафето, можеш да изтеглиш от който да си искаш друг небанкова институция. Да не ги споменаваме. Съжалявам. Нали? И в същото време, аз ще изкоментирам само няколко частни случая. Нали? Изтеглен кредит, за да купи жената на възраст, пенсионерка, да купи климатик, за да облегчи последните дни на сина си, който вече е покойник от април месец. Изплаща си го, без да получат съгласието от нея и вече покойния и син, те и нареждат нова сума. От извлечението по банката се вижда, че, от сметката, че не е употребена нито една стотинка. Няма никакво движение. И? Тя разбира, че са и наредили втора сума, едва когато получава съобщение, че те я търсят за вече над 2000 лева дължи. Просто защото тези пари са отлежавали в сметката и без тя да ги е ползвала, без тя да ги е искала. Знаете ли, госпожа, банките това, също... аз за това казвам, не може да говорим за монопол при банките, тъй като има толкова банки, над 30 банки се оперират в България, значи трябва да има конкуренция. И за мен това не е монопол, а чист картел. Това исках и аз да кажа, че защото... това е вече картелно споразумение. Абсолютно. И от това, което разбираме и от не банковите институции, финансовите, тези, които също раздават кредити, но въпросът ми към вас следния. Означава ли, че банките не спазват закон? Абсолютно. Категорично не спазват законите. Но на тях услужливо им помага и българския съд, който пък не спазва европейското законодателство. Работят в завиден синхрон частните, публичните частни съдебни изпълнители, съдебната ни система и банковия сектор. Няма измъкване, попаднеш ли в този омагьосан кръг. Няма измъкване, няма спасение. Вие ще разберете от двата случая, които сега ще споделят. И следващото. Според вас, законите облагодетелстват ли банките? Ако ние като страна членка на Европейския съюз спазваме стриктно европейското законодателство, не би трябвало. Защото ние, ставайки членка на Европейския съюз, ние частично се отказваме от суверенитета в смисъл. Всичките решения на Европейския съд стават задължителни за нас. Европейското право става задължително за нас. Но държавата предпочита да плаща санкции за неизпълнение на европейски директиви и регламенти и европейско законодателство, но да не си развали отношенията с монопола, какъвто е с монополистите и такива банкови институции. Оставаме с впечатление, че месечно при нас от 60 до 100 човека посещават приемната. Оставам с впечатление, че за законодателната ни власт, изпълнителната ни и съдебната система много по-важни са монополите, отколкото съдбите на хората. За съжаление. Това е изобщо някакво да го коментираме. То е ясно. Ние сме просто една статистика в техните таблички и изобщо не зачитат много от тези хора са лишени дори от емоция. Зададах ви предния въпрос за законите, защото 2010 година българския парламент прие един закон, който даде възможност на банките, промяна в закона, даде възможност на банките да дигат своите лихви без изобщо да ги да уведомяват своите клиенти. Тогава беше доста остро критикувана. Това беше по времето на ГЕРБ. Финансов министър беше Дянков, тази поправка на Дянков. Сега в момента и вие имате петиция, по която работите вече. Да ни разкажете малко повече за нея. Защото тя е много важна. Тя всъщност е в основата и седи този член 417 от Гражданско-процесуалния кодекс, ГПК, който доста хора говорят за него. Интерес на истината, петицията не е инициатива на гражданско движение днес, на Център за човешки права,
за който вече ви споменах, с адвокат Милен Михайлов и адвокат Десислава Филипова. И предоставен е сайт на госпожа Лидия Делирадева, собственик на електронен сайт БГ Референдум. Те вече бяха изработили петицията. И тя е насочена против за отмяна на член 417, този мъркобесен член в нашето законодателство, и против произвола на банките, частните съдебни изпълнители и всички облагодетелствани лица по член 417. До този момент има само в електронен вариант петицията. Но на база на това, адвокат Филипова, на която изключително благодаря за това, че се съгласи да бъде и наш експерт по европейско право, изготви жалба до Европейската комисия, обсъди се с останалите наши юристи от движението, адвокат Михайлов, и вече е внесена в Европейската комисия. На предишна пресконференция ние това го казахме, но някои от медиите може би не разбраха, че те мислят, че не е внесена. Тя вече е внесена. Това е чудесно. Знаят, че нали, и петицията също, тя е отворена. И изготвен е един правен анализ отново от адвокат Филипова и на база на този правен анализ искане за законодателни промени, които искаме да инициираме кръгла маса и ще ви бъдем много благодарни и на вас като медия, ако се включите в тази инициатива. Ще се включим не само като медия, ще се включим и като общественици, тъй като моята обществена ангажираност продължава. И в тази връзка ние подехме кампания срещу този банков картел. Защото той се срасна с държавните структури. Срасна се с управляващите, с парламентаристите, с абсолютно всички. И смея да твърда, че народните ни представители обслужват интересите на банките. Призовавам вас, аз ще се свържеме с адвокат Филипова и адвокат Михайлов. Ще ги поканим следващата сега в събота на 26 октомври. Инициираме национална гражданска инициатива и подаваме национална подписка срещу банковия произвол. Защото това си е чист произвол. Призовавам и вас като движение и всички организации, които искат да ни подкрепят, подкрепете ни, т.е. всички заедно, няма партии, няма лидери, всички на гражданско ниво, трябва да си спадем срещу банките, защото те ни тровят. Да видим сега новините по Ньюс 7 и след това продължаваме в студиото и с другите гости. Продължаваме в студиото на Граждански контрол. Предаването, което не само отразява вашите проблеми, но търси решение за тях. Може да подавате вашите сигнали на редакционния ни телефон 02-442-72-424, както и на нашата интернет-платформа control.bg. Темата ни днес отново е посветена на поведението на банките и на големия брой потърпевши от произвола им. В студиото ни са Малина Несторова от Гражданско сдружение Днес, както и София Танева и Пламен Шералиев, потърпевши от банковия произвол в България. Госпожо Танева, какъв е вашия случай? Моят случай е, че един несеквестируем имот се изнася вече 6 пъти на публична продан. Независимо от доказателствата, които сме представили. Влиза в съда. При насрочване на описа внесахме жалба на 27.2012 година с доказателства, че имотите, за които се прие, че моя съпруг има със собственост, не отговарят на изискването за друго жилище. Тази жалба до ден днешен не е внесена в съда. И няма институция, независимо, че се жалвахме, която да принули съдебния изпълнител да изпълни задължението си. При следващите продани етапно обжалваме отново. При това положение Пловдивския съд в последното си решение излиза с едно решение, че след като по време на поставяне на забраната на имота той е имал няколко имота, значи този имот е секвестируем. Обаче ние имаме три имота, които са продадени от съдебни изпълнители и в момента той има едно единствено жилище. Няма дори и гараж. И бих искала да цитирам последното решение на Пловдивския окръжен съд от онзи ден, от 18.7., в което бих казала
то не е редно да се критикува съдебната система, но просто в едно изречение има две противоречиви твърдения. Да ме прощава, това е съдебна система. Ами и аз така мисля, че не, нито пък съдиите са ни съдии. Сега. Лошото, че там има доста качествени хора, доста умни, интелигентни, как да кажа, хора със съвест и морал, но... Има, естествено изключение има. Има и доста, които не притежават тези качества. За съжаление, не съм попаднала на изключенията. Така. Значи, последното решение на Пловдивски окръжен съд, пети състав, решението е 1665 от 17.10 по гражданско дело 2270-2013. Пренебрегвайки представените доказателства за извършени публични продажби на всички други семейни имоти, три на брой, съда се произнася в смисъл, че когато човек притежава повече от един имот, всички са секвестируеми. Тоест, имаш ли два или три имота, ти нямаш правото да имаш несеквестируем имот. Значи могат да те изхвърлят на улицата. Да не говорим, че моя мъж в момента е и регистриран безработен. И да не говорим това, че и свекър ми и свекър ми починаха в разстояние на 4 месеца от притеснение. В такъв случай имаше от Пловдив още и наш познат. Са го тормозили от частния съдебен изпълнител. След това, т.е. майка му са тормозили и след жената на други ден получава сърдечен удар. Господин Шаралиев, как вие пострадахте от банките? Ами при мен и проблема дойде след като се завърнах от след няколко години гробичество в друга държава. 2005 година реших да изтегля кредит от Raiffeisen Bank България. Без абсолютно никакво обследване, без никаква дейност на фирмата ми, беше отпуснат кредит само с идвани да разгледат имота. Само срещу ипотека на атрактивна търговска сграда. Те прецениха, че аз отговарям на изискванията да бъда финансиран. И след посечение на обстоятелствата, тъй като кредита, който ми отпуснаха, беше оформен под различни кредитни продукти, кредитна линия, кредит за инвестиционни средства и кредит за оборотни средства. Поради това, че беше предимно по-голямата част като кредитна линия, аз настоявах да бъде кредита вътрешно рефинансиран, за да може да обслужвам и главницата, тъй като при кредитните линии се обслужва само лихва. И реално главницата остава не погасена. През 2007 година те ми рефинансираха кредита вътрешно. И само месец след като беше отпуснат този кредит, започнах да получавам писма. Първото беше само след месец за увеличаване на основният ресурс на банката само момент ми беше увеличен фактически на няколко пъти годишна лихва на лихвеният процент по междубанковите депозити за съответния период и валута по котировка предлага плюс законоустановените разходи на банката. В това число за поддържане на ЗМР и свързаните с фонда за гарантиране на влоговете и изчисляване на текущото дело ликвидност инвестиции при банката. В определението за СБР са използвани неясни изкуствено създадени на банката понятия, използвани са и съкращения като зръма, които не е известно какво означават за мен. И реално... Какво се случи след това обаче? Тоест, какъв беше резултата от всички тези писма и от това рефинансиране? Ами, реално след това аз прецених, защото няма да мога да го обслужвам този кредит. Започнах да ми изпращам да ги информирам писмено за притесненията ми, че ако продължават така да си променят лихвените нива едностранно, да бъдат различни от това, което е договорено при отпускането на кредита, реално аз ще изпадна в състояние, в което няма да мога да го обслужвам. Знаете ли? Никакъв отговор не получих от банката. Въпреки това, даже след няколко месеца, след около 9-10 месеца, отново получих писмо, че ми се увеличава основният ресурс на банката отново е увеличен и така продължиха нещата. Аз, за да избегна това нещо, не мога да си плащам кредита, принудих да отдам обектите под наем, да намеря наймати. Знаете ли какво е положителното при вас, че са ви информирали? Те не са ви искали съгласието, за да рефинансирате чрез друга банка, да потърсите алтернатива, но поне са ви информирали. От 2010 година това не е тяхна работа. Тоест, те могат да променят лихвения си процент, събират се борда на директорите, както при вас са събрали,
Решили са, че се дигат лихвите, но как се дигат? Взимат си кръвното налягане, си го мерят всичките, взимат атмосферното налягане, правят, събират ги, после ги делят на някаква сума, на някакво число и така се получава всъщност новата ви лихва. Но поне са ви информирали. Вече не информират абсолютно никой, защото, както казах и преди малко, нашите родни депутати им го позволиха със закон. И една частна организация, в неправителствена организация, в частна полза, диктува законите в правната комисия в Народното събрание. Това е асоциацията на банките. Това е най-мощното лоби. Това е безумие. Госпожо Несторова, какво да предприемат тези хора, освен че те се обърнали към вас във вашия офис, във вашия център, какво да предприемат? Какво бихте ги... Ние от тук насетне просто нашите юристи съвета им е да се втвърдяваме. Какво им е предвид? Всеки един конкретен случай, както са сега двамата и всеки постъпила жалба в движението, ще бъде изпращана до Европейската комисия. Ще се завеждат индивидуални дела в Страсбург. И ако не приемат исканията законови промени, да отпадне член 417, да променят закона за банките, така че да могат едностранно те да, това, което споделихте и вие, да вдигат лихвения процент, защото това са неравноправните клаузи. Ако всичките тези регулаторни органи, които в момента съществуват в България, не си променят работата и отношението към потребителите, визирам тук Комисията за защита на потребителите. И не се измисли начин, както правителството дава, нали, участва в парламентарен контрол, да отговарят по някакъв начин пред Народното събрание, нищо не може да се случи. И съвета на нашите юристи е завеждане на дела срещу частните съдебни изпълнители за нанесени морални и материални вреди, за завеждане индивидуални дела в Страсбург, за жалби до Европейската комисия и ако нашите законодатели нищо не направят, нашите мили родни депутати, ние следващото нещо, освен жалбата, ще внесеме иск за налагане мораториум върху членството на България в Европейския съюз, докато не влезнат в ритъм с европейското законодателство. Добра една инициатива. Най-парадоксалното за мен е, че много хора съдят България в Страсбург и къде ли още не, печелят делата и накрая, значи те печелят делата, защото си в правото, заради нехайството и глупостта на нашите законотворци и институции. А всъщност тези дела ги плащаме ние, тези суми ги изплащаме ние от нашите данъци, т.е. всички ние. И това е големия парадокс. Хем съдиш държавата, те осъждат, ти взимаш парите, обаче тези пари излизат от всички нас. Защо? Защото там сме сложили едни, където... Както и да. Това коментирахме досега и да. Пътувайки насам за София. Значи, че тези пари отново ще излизат от джоба на всички нас, но ние просто друг начин не виждаме. Да, аз ги разбирам. Ние не виждаме друг начин. За да включим госпожа Танева и господин Шералиев, вие не сте юристи. Но какво мислите за тази ситуация? Изобщо това, което се случва в държавата с банките, с частни съдебни изпълнители, с колекторските фирми? Аз чета много съдебни практики, защото никой адвокат не може да разгледа едно дело от 1000 страници и да влезе в детайли. Нали, нашия случай ние си го знаем най-добре. Но парадоксът е, че в момента имам съдебно решение от онзи ден, което цитирах, в което няма посочен член на базата, на който е това решение. Значи, те обявяват, че единственият имот е секвестируем, без да посочат член. Това е противоречие и с практиката на Върховния съд. Пловдивски окръжен съд влиза в противоречие с задължителната практика на Върховен съд. Имам ги тук решенията и мога да цитирам и Върховен съд. И с член 444.7, който е императивен, задължителен за спазване, че единственото жилище на длъжника не може да бъде секвестируемо. Пловдивски окръжен съд, без да цитира член, на базата на който взима това решение, казва, че понеже ние сме се поставили в положението да останем с един имот, той бил секвестируем. Ето го, в едно изречение ние имаме тия две противоречиви твърдения. Те признават, че ние имаме само един имот. Но той бил секвестируем, защото ние сме се били поставили в това положение. В закона не пише такова нещо. Не пише каква е причината. Но това е факт, който е игнориран.
Господин Ширалиев. Значи при мен, освен, исках да спомена, освен едностранното повишаване на лихвите, се оказа, че в договора има 19 неравноправни клаузи, което в един европейски договор, в една европейска държава, един такъв договор би бил просто обявен за нищожен. Другото, което ми направи впечатление, е, че всички тези, това прокламирани в медиите, даже наскоро слушах интервю на господин Йордан Цонев, който се е заел с обявяването на промените, които се правят в закона за кредитите. Той последното му изказване беше такова, че банките ще ли да проявят гъвкавост при едни такива проблемни кредити като нашите, което аз лично не забелязах такова нещо от страна на моята банка. След няколко опити за срещи с тях се оказа, че те абсолютно нямат никакво намерение аз да стана отново изряден, въпреки че 5 години съм им погасявал кредита с нито ден забава. Значи това са около 300 000 лева, които аз съм им погасил. Реално съм изтеглил 500 000. Около 300 съм погасил. Получавам сега в момента, когато вече кредитът е необслужван, че аз дължа на банката 700 000 лева, което просто наистина не ми е ясно как са ги определили тези наказателни лихви. Извинявам се, че трябва да ви прекъсна. Преди за мен това трябва да се сложи един нашийник на всички банки, за да има тази конкуренция, която няма. Сега трябва да видим рекламите по Нио 7 и след това продължаваме в студиото. Продължаваме в студиото на граждански контрол. Темата са банките и потърпевшите от тях. В студиото е госпожа Малина Несторова от гражданско движение, сдружение Днес, София Танева, която потърпевша, и Пламен Шерлиев, също сериозно потърпевш. Не знам всъщност дали има и термин по-малко потърпевш, но... Я съм по-малко, значи, потърпевш, целият... само стримът. Само стримът, той да. Само с 700 000 лева. Да. Значи при мен е обезпечението, което съм предоставил на банката, по тяхна експертна оценка, по експертен оценител, който е препоръчан от тях, е около милион. Проблемът при мен дойде, когато първоначално исках да изтегля кредита, без да ми обследват абсолютно, без никаква история на фирмата, просто идват, виждат, имаш хубава къща, край, взимам я къщата, дават ти кредита. В един момент, в който аз се опитах отново да заработя и имах нужда от финансиране, което преди да прекратя дейността си им бях възстановил, те ми казаха, че не могат да ме финансират вече, тъй като поради променена икономическа конъюнктура в страната, просто това няма как да се случи. Да, не, според вас, питам всички и трима ви, не би ли трябвало да има споделен риск? Сега, за съжаление, рискът не е споделен в случая. Да, защото в случая банката не носи абсолютно никакъв риск за своите... за своите инвестиции. Точно това коментирахме по пътя и с госпожа Несторова, че банката извършва дейността си за собствен риск. Така пише в актуалното състояние на всяка една банка. Обаче се оказва, че риска се прехвърля изцяло върху кредитополучателите. Аз искам да кажа, че този наш имот въобще не е ипотекиран. Значи аз не идвам тук, за да кажа, че имота съм го заложила. И въпреки всичко, че е последен, за тях той е секвестируем. Тоест, риска е само за нас. Това, че банката е дала кредит, нали? И другото, което вече сме убедени ние с нашите доброволци и юристи в гражданско движение Днес, че хората се водят изкуствено към фалит от банките. Защото те знаят, че народопсихологията на българина е да има покрив над главата си. И те знаят, че каквото и да правят при това законодателство, те остават ненаказуеми. Една банка, няма да споменавам, нали, така се разбрахме, вече 3 пъти осъждана успешно. Няма да правиш реклама. Да, реклама на банката. При извадено актуално състояние за банката, в него изрично е писано, банката изпълнява търговската си дейност, защото това е вид услуга, изцяло за своя сметка и за свой риск.
Това е. И сега... Всъщност тя прехвърля риска на своите... На 1000%. На 1000% на своите клиенти. И какво да кажем на нашите мили родни депутати, които в момента творят законите и казват, ние ще направим всичко възможно да върнем, да върнем младите хора. Да, ето един млад човек. Какво ще го върнат? И знаете ли какъв е другия парадокс? Това са същите тези депутати, повечето от тях, които гласуваха промените в закона за специално за банките. И сега всички вкупом са решили да правят нещо ново. Аз не им вярвам. Но ако наистина са решили да направят нещо, тази инициатива, която подаваме, национална подписка срещу банковия произвол, и когато им сложим на масата едни 200-300 хиляди подписа с нашите искания, включително и фалита на физическо лице, защото 27 държави в Европа го има. Да, ние сме го предвидели също. И тогава ще имат основания, ако имат и проблеми с Европейския съюз, да кажат, съжалявам, обаче нашите граждани, които ни избират, искат това, това и това. И ние трябва да се съобразим с тях. Според мен това е начинът да ги натиснем, каквито и да са те, защото ако сега са тези и след това ще дойдат други, те трябва да бъдат натискани перманентно и градивно, разбира се. Трябва да има конкретика какво точно се иска и къде. Отпадане на този член 417 от ГПК, финансовия премахване омбудсман. На частните съдебни изпълнители в момента. Има държавни съдебни изпълнители. Значи, вчера отново се ровихме из Конституцията. Отново проверихме абсолютно всичко в част съдебна система. Никъде по Конституция, сега действащата Конституция, не е предвидено в съдебната система да има частна практика, частни лица. Както няма частни съдилища, както няма частни затвори. И те се сравняват с юристите. Така, не могат да се сравняват с адвокатите, имам предвид, защото адвокатите нас защитават. Те са от другата страна. Съгласен съм, госпожо Нестрова. Частни съдебни изпълнители са на много сериозен наш фокус. И започваме скоро предаване именно и за тях и техните произволи. Благодаря ви на всички, че бяхте в студиото. Времето никога не ни стига, за съжаление. Но продължаваме по темата. Банките, произвола на банките е наша една от основните ни теми и продължаваме да се бориме. Благодаря ви, драги зрители, че бяхте с нас. Пишете ни, control.bg е нашия сайт. Пишете ни с вашите проблеми. Отговаряме винаги.